Така, първото е номер 6, което той де-факто спечели. Второто е номер 5, което е Rare Magic Chest. Номер 7, което е касичка. Де-факто сега можете да си изберете дали да получите Rare Magic Chest или да получите касичка. Избирам Rare Magic. Добре, заповядайте, отворете го и каквото има вътре е за вас. И човека си спечели още една игра за PlayStation 4. Количка. И количка. Заповядайте и торбичката, където си печелите. И ваучер за 10% намаление. Да, това са стикери. И това е торбичката, където спечелихте. Има игра. И още една игра за PlayStation 4. И още една количка. И количка с подарък стойка. Стойка. И последния подарък, който е FIFA 18. Да, 18.